Здравейте, здравейте и честит празник на Съединението на България! Днес е 6 септември и в Ох бе майко сме само майко, защото охчето ми или другата половинка в този влог се намира на почивка в Гърция, така че майко, за теб е това видео, за да ти разкажа какво честваме на днешния ден. И така, датата е 6 септември. Само че ще си говорим не за 2023, а за далечната 1885 година, когато се осъществява отцепването на Източна Румелия и присъединяването ѝ към княжество България. Този акт има своите корени доста преди това, през още по-далечната 1876 година, когато на територията на цяла Източна Румелия се сформират тайни дружества Единство, или по-точно тайни революционни комитети Единство, които имат за цел да подготвят населението, да се вдигне на бунт и да се противопостави на решението на Берлинския конгрес и ратифицирано с Берлинския договор, в което една част от България остава в пределите на Османската империя. Тези комитети са разпръснати с по-големите градове Пловдив, Търново и други, като Константин Величков, Драган Цанков сформират такива тайни общества, в които обучават населението във военно изкуство, за да може да се противопостави на османските войски, които по силата на Берлинския договор се изпращат в Източна Румелия и се настаняват, за да съблюдават реда. Сега на Източна Румелия има и местно управление, местна българска власт с генерал-губернатор, но е изцяло подчинена и е в административната шапка на Османската империя. Тези тайни дружества за военна подготовка са официално наречени, за да могат да бъдат прикрити от официалната власт и от погледа на Османската империя, са официално наречени гимнастически дружества. Тоест, сформира се нещо като таен орден, малко като ордена на Феникса в Хари Потър, с единствената цел да подготви населението, да го обучи във военно дело, да може да се противопоставя на войската и в един прекрасен момент да се вдигне на бунт. Тази подготовка, така да се каже, продължава известно количество години, натрупва все повече популярност, българските граждани натрупват все повече умения във военното дело и се стига до създаването от Захари Стоянов през 1885 година на Българския таен централен революционен комитет. На 10 или 11 февруари през 1985 година, като този комитет започва и самия Захари Стоянов започва да пише прокламации, статии, да ги издава съвсем официално в българските печатни издания, започва да подготвя населението за този бунт, за тази революция. И съответно успява да привлече за каузата си един от най-умелите български военачалници, майор Данаил Николаев, който е бил най-висшия офицер на територията на Източна Румелия, на български войски, защото ние сме имали право да имаме там български войски, но много по-малко от османските такива. Майор Николаев така прегръща идеята за съединението на Източна Румелия с княжество България, но отхвърля категорично методите, които си поставя Захари Стоянов и неговите съмишленици, а именно да извършат атентат и да убият тогавашния губернатор от българска страна на Източна Румелия, именно Гавраил Кръстевич.
Само отварям една скоба да разкажа кой е Гаврил Кръстевич. Той е български революционер, не революционер, по-скоро възрожденец и интелектуалец. Той е бил изключителен юрист. Имал е страхотна кариера, завършва право във Франция, след което има много забележителна правна кариера в османските съдилища. Стига до главен секретар на губернатора на Източна Румелия и в последствие заема и длъжността генерал-губернатор на Източна Румелия. Той е един от радетелите, борил се за културното обособяване на българската общност, на българите в границите на Османската империя, както и за обособяването на българската църква. Написал е няколко проекта за независима българска църква, един от неговите проекти става основа на фермана, с който султан Абдул Азис обявява създаването и отделянето на българска екзархия. Така че той е бил, макар и умерен, но все пак е бил радетел за българското, но не е бил толкова радикален в намеренията си. Захари Стоянов е искал да организират атентат, в който да се сложи край на такава второстепенна власт в Източна Румелия и направо да се присъединяваме към княжество България, на което генерал Данаил Николаев, не генерал, майор Данаил Николаев се противопоставя, но организира една следната хитрина. Привиква българските мъже в възраст годна за военна служба и ги под претекст, че извършва планирани военни маневри, всъщност организира една много сериозна войскова част. През това време, по този начин ни отвлича вниманието, през това време една много малобройна делегация от 2-3 човека успяват да стигнат до Шумен, където да се срещнат с княз Александър Батенберг и да му изложат намеренията си за вдигане на бунт и обявяване на съединението, на което, разбира се, княз Александър се съгласява, но тогавашният министър-председател Петко Каравелов отхвърля, като той има политически, има геополитически, външнополитически и финансови съображения, да смята, че не му е времето сега за такъв вид въстание, че великите сили ще погледнат много лошо на това и всъщност това би могло да доведе и до фактическото ликвидиране на България. Така че е решен да се противопостави на тези планове, но е изпреварен от събитията. Ще обясна защо е изпреварен, защото всъщност планираното съединение е било за 15 септември. Но събитията са доста бурни и се случват много бързо. На 2 септември избухва въстание в Панагюрище, където полицията успява да го потуши за няколко часа и още до вечерта всички са арестувани. Започва разследване и за да не може полицията да стигне до организаторите, до големите имена в тайния революционен комитет, съответно ръководителите бягат от Пловдив, пръсват се по околните градове и започват да сформират опълчението по-рано. На 5 септември избухва Чирпанското въстание, което се оказва успешно. Там опълченците революционерите успяват да вземат властта и късно през нощта на 5 срещу 6 тръгват към Пловдив, за да може да се съберат от всякъде всички чети и да се обяви съединението, но са пресрещнати по пътя от редовната турска войска и са буквално разгромени. Това се случва съвсем
съвсем близо до Пловдив, в пределите на сегашното село Съединение. То е кръстено така на този паметен момент. Но от Долно Корнаре и от Куш и от околните градчета четите успяват да стигнат до Пловдив и съответно българските власти, начело с Кръстевич, се обръщат към руския консул, за да се посъветват дали да обявяват съединението направо и какво да правят. Но руския консул дава отрицателен отговор и тогава българските власти издават заповед полицията да арестува бунтовниците, но войската отказва да се подчини на тази заповед и преминава под командването на Данаил Николаев, следствие на което Пловдив е превзет без никаква съпротива и де-факто е обявено съединението на България, което така поставения пред свършен факт Петко Каравелов се заема да оформи чисто законово и документално с прокламацията от 8 септември 1885 г., в която княз Александър Батенберг се обявява за княз на българите в Северна и в Южна България. Честит празник!